Здравейте, аз казвам Антон Петров, занимавам се с графичен дизайн и предпечат от доста години, вече повече от 20. За мен е важно курсът да е максимално полезен, затова стартираме с една лекция, свързана с полиграфията, за да можем да обвържем тези знания с това, което се случва в средата на InDesign, с менютата, инструментите там. След това говорим доста за принципите, правилата за изграждане на лейаут, за работа с големи обеми текст и за това как се интегрират програмите на Adobe, Photoshop, Illustrator с InDesign. InDesign е мястото, в което обединяваме растерната графика и векторната за създаване на един цялостен завършен лейаут. Основните умения, които се развиват в този курс, е да изграждаме публикация. Под публикация си имат предвид не непременно печатни материали, могат да са електронни, могат да са такива за изпращане по интернет, включително електронни книги. Различните печатни форми включват, като се започнат най-малкото визитка, през дипляна, брошура, включително списания, билбордове и така нататък. Добре е курсистите да са преминали преди това обучение по Photoshop, Illustrator и изобщо основи на дизайн, някакви фундаментални неща, тъй като тези знания ще ги използваме в нашия курс. Тези от вас, които овладеят материала от този курс, биха могли да работят като фриленсъри, да изградят едно добро портфолио, биха могли да работят към дигитални студия или традиционни печатници. Заповядайте в залите на Softuni да се учим и забавляваме заедно с цялостната програма на Softuni Creative.